Индустриалният интериорен дизайн е суров, елегантен и безкомпромисно модерен. Той произлиза от нуждата да се използват наличните суровини, но е еволюирал в своя собствена форма на естетика с неподправена автентичност. Правилният избор на материали е в центъра на сполучливия индустриален дизайн, като бетон, тухли, метал и дърво са емблематични. Това означава, че можете да ги използвате смело, където и както намерите за добре. Ние от Mario Max ви съветваме да търсите контрасти за постигането на интересен и балансиран визуален ефект, като разполагането на полиран метален шкаф на фона на груба тухлена стена. Комбинирането на материали и елементи с вкус и усет ще придаде дълбочина и характер на пространството ви. Макар индустриалният стил да не търпи претрупаност, това не означава и лишаване от аксесуари и декорация. Пространството трябва да бъде отворено, чисто и добре организирано, с подбор на всеки детайл. Подобно на минималистичния дизайн, всеки елемент трябва да е функционален, но се допускат декорации, които допринасят за общата атмосфера. Сивите, кафяви, черни и бели тонове често се свързват с типичната индустриална палитра, но това далеч не означава, че стилът е лишен от цвят. За да се постигне добър ефект, е важно да се добавят цветни елементи в умерено количество. Една добре подбрана картина или мебели с нестандартни нюанси могат да освежат пространството и да му придадат допълнителна индивидуалност. Ние от Mario Max препоръчваме да не прекалявате, за да не загубите автентичността на стила. Индустриалният дизайн издига несъвършенствата на пиедестал. Характерни и търсени са елементи с груби повърхности или такива с открити структурни елементи. Особено ефектно е прилагането на елементи, върху които си личат следи от времето, като износени дървени детайли. Тръби и метални греди също са не просто допустими, а желани. Именно това са елементите, които придават уникалност и характер на пространството, издържано в индустриален стил. Осветлението има много важна роля в индустриалния стил, тъй като емблематичните голи кружки, метални лампиони и висящи светлини с ретровизия са разпознаваеми за всеки. От Mario Max ви предлагаме да използвате топла светлина за смекчаване на ефекта от студените индустриални елементи. Така ще създадете по-уютна атмосфера насред суровината на индустриалния стил. Последвайте ни в социалните мрежи, за да научите повече за архитектурата и дизайна.